Здравейте, аз съм Славена, йога преподавател и констелатор в Цветосвят, град Шумен. И темата днес е констелациите. Какво представляват констелациите? Това обяснявах миналата седмица на индивидуална констелация и реших да направя видеото, за да внеса повече яснота по въпроса. Какво представляват констелациите? Не знаех и аз, когато записах обучението в Академия Щастлив живот. Началото на 2022 година записах обучението по интуиция, по усещане. И то се оказа моето. Така че, нека сега да си изясним какво представляват констелациите. Това е метод за промяна на заложени в нас дълбоки модели на поведение. Модели на поведение, от които зависят нашите действия. Ние имаме 3 нива – съзнание, подсъзнание и безсъзнателно. Съзнанието е ограничено. Съзнанието мисли, анализира, но то е ограничено. Подсъзнанието е нашето хранилище. Там се съхраняват всички спомени, всичко до най-малката подробност, от нашето раждане до сега. Подсъзнанието само съхранява. То не знае кое е истина и кое е лъжа. То работи с символи, с картинки. И безсъзнателно всичко, което е, всичко, което ни заобикаля, нашата реалност. Знайте, че всички сме свързани с невидими нишки. Ако сте практикуващ, си представете безсъзнателното като груповата енергия по време на практика. Защото груповата енергия по време на практика е също това безсъзнателно поле, което ни свързва. И нашият род е система. Ние сме свързани с всички наши предци, от първоизточникът на рода до днешни дни, чрез това безсъзнателно поле. Ние сме свързани с всички хора около нас, които взаимодействаме, чрез това безсъзнателно поле. Между тези 3 нива се осъществява непрекъсната връзка. Връзката е тяло, интуиция, чувства. Когато сме в ситуация, съзнанието дърпа информация от подсъзнанието и то му казва как да реагира в случая. Мозъкът е енергоспестяващ. Той не се пита всеки път какво да направя, защото тази енергия му е необходима за нашите жизнени функции. Мозъкът директно дърпа готова информация от подсъзнанието. То си взима определен модел на поведение и действа. Затова казваме, че ние искаме или не искаме, живееме неосъзнато. Няма как да живееме 100% осъзнато, понеже така сме сътворени, понеже сме хора. Но можем да видим и да променяме определени модели на поведение и в следващ момент съзнанието ще вземе новият модел
и ще действа съобразно него. И точно с това ниво подсъзнание работим по време на констелация, като използваме съзнателни методи, като хипнотична реч, проговаряния, визуализации. В констелациите по методите на директната промяна на Стояна Нацева, констелаторът може да използва всичко, което усети по време на констелацията за нужно. Може да се използват арт-терапии, може да се използва медитация, може да се използва рисуване, може да се използва всичко, което констелаторът прецени за нужно в момента. Тези констелации по методът на директната промяна се различават от класическите констелации на Берт Хелингер, при които има ролеви игри. Разбира се, по преценка на констелаторът и тук могат да бъдат включени, но този метод е 90% невролингвистично програмиране. Тоест, чрез съзнателни методи ние променяме моделът на поведение, заложен в нас. Как става това? Констелационното поле всъщност е безсъзнателното ниво. Констелационното поле е това, което ни свързва и това, което ни заобикаля. По време на констелация, чрез тялото, чрез усещания, чувства, картини, ние черпим от него информация, която ни показва моделът, причината за нашите действия, причината за нашите чувства, за нашите усещания, изобщо причината по даденият казус. И така ние връщаме съзнателно нова информация на по-дълбоко ниво. И както казах, подсъзнанието не знае кое е истина и лъжа, то само съхранява, така че приема тази нова информация, прави връзка с безсъзнателното и оттам се променя всичко около нас. Ние започваме да действаме по други правила. Започваме да виждаме живота си по друг начин. Разбираме, че причините не са това, което са. Разбираме, че причините могат да бъдат много дълбоки и въобще не сме си и представяли, че съществуват. Например, едно чувство на самота може да е породено от отхвърлен член назад в рода. Ако в сегашният момент имаме дългове, това може да е модел на поведение и неизплатен дълг. По родовата линия назад, ако имаме нарушена иерархия, тук значи има непризнаване
на родител назад в рода. Може причината да е в нас. Може ние да не признаваме и осъждаме нашите родители. Защото нашите родители са лявата и дясната ни страна. Майката е лявата страна, бащата е дясната страна. Майката е женската енергия, бащата е мъжката енергия. Майката е приемането, вдишването, бащата е даването, издишването. Когато осъждаме, имаме претенции към нашите родители, ние нарушаваме първо принципа на иерархията. Ние казваме, че сме по-добри от тях. Не признаваме, че всеки действа според изградените в него модели, според знанията, които има. И когато имаме непризнаване на родител, то ние не признаваме нашите две части. В нас се получават вътрешни борби. Ние не сме цялостни. Не сме завършени. Понякога има непризнаване на цели родове, майчин и бащин род. Но родовата сила е нашият най-голям източник на енергия. Родовата сила е свързана с първия енергиен център Муладхара. Това са нашите корени. Когато не признаваме родители или предци, тогава няма как родовата сила да потече към нас, да ни захрани. Ние да сме в ресурс и да вървим напред в живота. Няма как ние да предадем на своите деца. Ето защо приемането е толкова важно. Признаването на пътят, на изборите на нашите родители, на нашите предци. Защото бащата не е само баща. Бащата е мъжката енергия, реализацията в живота. Бащата е партньора. А кои са нашите партньори? Наши партньори са всички хора, с които взаимодействаме ежедневно. Те са наши партньори. И когато има непризнаване на баща, например, то може да се случи и когато не признаваме майка. Но в случая давам пример с непризнаване на баща. Тогава имаме проблем в отношенията. Няма как да имаме чисти отношения. Няма как родовата сила да потече към нас. Много често ние не знаеме своето място. Ние не приемаме женската си енергия или мъжката си страна. Женската ни енергия, майката, майчиният род, това са идеите, вдъхновението. Мъжката енергия, бащата, това е заземяването, създаването, реализацията на тези идеи в живота. И както казах, между тях трябва да има пълен синхрон. Ние не трябва да се
месим в отношенията на майката и бащата. Това са си техни отношения. Ние сме малките, те са големите. Не трябва да забравяме това. И по този начин действа констелацията. Тя ни води до осъзнавания. Какво точно се случва? Защо не се случва? И започваме да мислим и да действаме по различен начин. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се да съм била полезна.